отиват парите, които се взимат от българските граждани? Къде отиват данъците? Всичко се прикрива. По този начин се лишава българина от достоен начин на живот. Благодаря. Приятели! Някой от вас знае ли каква е цената на петрола в момент? Вчера на борсите беше 69 долара. На тази цена на петрола, на бензиностанциите цената беше 1,80 лв.